аз имах вътрешно в себе си чувство, че този отбор може да победи всеки. Може да падне от всеки, но може да победи и всеки. И изцяло, цялото ни тръгване към Америка беше така разтърсено с много конфликти, с премите, които бяха обещани, може би защото никой не очакваше, че се класираме, трябваше да ги дадат. С това, което стана с треньора Пенев. Изобщо имаме доста неща за управени при да тръгнем, но в края на краища всички от първия до последния кацнахме в Америка и постигнахме тези успехи, които вече всички знаят.